Святе Боже, святе крепкости, безсмертни помилуй нас. Святе Боже, святе крепкости, безсмертни помилуй нас. Святе Боже, святе крепкости, безсмертни помилуй нас. Слава Отцу и на Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Амин. Смирно, Господи, се помоли, Господи, помилуй, Господи Боже наш, на Тебе се молим, Тебе просим, да се отпечата светлината на лицето върху гробовете на Николета и да се отпечата кръста на народния Твой със сърцето и помишлените, за да отбягва светата на света и всеки лош замисъл на врага, да следва Твоите повеления. Дай, Господи, неотречено да остане светото Ти име върху нея, като бъде съединено в удобно време със светата Ти църква и усъвършенствана чрез страшните тайни на Христа Твоего, тъй като живее по заповеди и опази печата неповреден, да получи блаженство на изобразените царството Ти по благодат, че народният Твой Сън Скорца, благословен просърце, благижи пращай Твой до сега и винаги. Ево веки веков. Амин. Господи, се помоли, Господи, помилуй. Господи Боже, неистината от Твоето име, от името на народните си светите, да възлагам ръката върху рабинята Ти Николета, която достои да предвойника светото Ти име и да запази под заслона на открилите Ти, отстрани от нея старата оная заблуда, изпълни с вяра, надежда и любов към Тебе, да познаем, че Ти едничък си Бог истинен и народният Твой Син, Господ, наче се Христос със Светия Твой Дух, дай да постъпва по всички Твои заповеди и да пази угодно на Тебе, защото ако човек стори с тия неща, ще живее чрез Те, запиши я. Книгата си на живота, съединение с стадото на наследието си, нека се прослави върху нея светото Твое име, името на възлюбените си, Господа нашего Исуса Христа и на жертвящите дух, нека учителите и милостиво гледат към нея, ушите да чуят гласа на молбата и развеселие. Делата на ръцете и във всичкото и потомство да Те величай, като се покланя и слави великото Ти възвишено име и да Ти хвали винаги през всички дни на живота си, защото Тебе възпява всяка небесна сила Твоя, славата на Отца и Сина Святаго Духа, сега и винаги. Ево веки веков. Амин. Господи, се помоли, Господи, помилуй, Господи Боже, Израилев, който изстрява всяка боля, всяка немощ, просто погледни към рабинята си, потърси, зри, промени от нея всички действия на дявола, запрети на чисти духове и изгони от чисти творението на Твоите ръце, като употреби силното си действие, смъжи сатаната скоро под нозете й, дай да побеждава над нея, да чисти духове, да получавайки от Тебе милост, да се удостои безсмъртните небесни Твои тайни слава, да отправи на Тебе Отца и Сина Святаго Духа, сега и винаги. Ево веки веков. Амин. Изгони от нея всеки лошен чрез дух, който искаш да се загнезда в сърцето й. Изгони от нея всеки лошен чрез дух, който искаш да се загнезда в сърцето й. Изгони от нея всеки лошен чрез дух, който искаш да се загнезда в сърцето й. Дух на заблуда, дух на лъжа, дух на недослужение, всеки костолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола, направи я разумна от Отца на Святото Дух, до Христа Твой пошлен член и осветена дъщеря наследница на царството, като преживее по заповедите, като запази печата неповреден и отвърти дрехта незапечатана, да получи блаженството на светиите, царството Ти, по благодат и милосърдие, човек глави на народните си, Господь се благословен, заедно с Пресветия благижи пращай Твой Дух, сега и винаги. Ево веки веков. Амин. Отрече ли се от сатаната, от всичките му дела, от всички магии, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отрече ли се от сатаната, от всичките му дела, от всички магии, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отрече ли се от сатаната, от всичките му дела, от всички магии, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Духни и плюй на нея. И се обръща на това. Съчетаваш ли се с Христа? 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 Вярваш ли в него? Да. Добре. Можеш ли да прочетеш това? Добре. Не мога да се самолюбя. Добре. Вярвам в един Бог, Отец Съдържател, Творец на небето и на земята, на всичко видимо и невидимо, в един Господа Исуса Христа са на Божия, на който е роден, от Отца преди всички векове са една светлина, Бог е истина, Бог е истина, роден да се творени всъщност Отца, чрез когото всичко е станало, който заради наш човеците, заради нашето спасение, в
Влезе от небесата и се въплатил тук Света Дева Мария и стана човек и бе рад на нас. И Понтия Пилата и стана да бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията. Слезе на небесата и седи дясно на Отца и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, царството му ще има край. И Духът Света го Господа животворящия, който от Отца изхожда, кому се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, с когото е говорил чрез пророците в финансовата Вселенска апостолска църква. Изповядаме на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа? Съчетали се с Христа? Съчетали се с Христа? Съчетали се. Поклоним се и се поканим на Отца и Сина Святаго Духа и единосъща неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спасат всички човеци, да достигнат до познанието на истината сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа се помоли, Господи, помилуй, велики Господи Боже наш, презави рабинята си Николета за своето просвещение в устоя, с тая велика благодат на светото в Твое кръщение, сними от нея ветхостта и обнови за живот вечен, изпълни с силата на светия Твоето и за съединение с всички Твоего, да не бъде вече чедо на тяло, чедо на Твоето царство, по благоволение благодат на народния Ти Син, Твоето си благословен, заедно с Пресветия Бога и животворящия Твой Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин. Благословено царство Отца и Сина Святаго Духа, не пресно, во веки веков. Амин. Смирна Господ се помолим, Господи помилуй, за да свърши за спасение нашето душа, Господ се помолим, за мира на целия свят, за благословението на светите Божии църкви, за обединението на всички на Господ се помолим, за този храм, за уния, които влизат в него, с вера, благоволение, страх Божия на Господ се помолим, за просвещение на нашето митрополит Вактион, за честното пресвидетелство, за дяконството Христа, за целия народ на Господ се помолим, за да се освети тази вода със силата и действието и слизането на Святаго Духа на Господ се помолим, за да се изпрати благодатта на изпълнението, благословението на Господ се помолим, за да дойде върху тази вода, очистителното действие на свръхестествената Троица на Господ се помолим, за да се просветим с просвещението на разума и с благочестието, чрез слизането на Святаго Духа на Господ се помолим, за да се окаже тази вода, прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидимите врагове на Господ се помолим, за да стане тая, която се кръщава в тая вода, достойна за нетленното царство на Господ се помолим, за тая, която пристъпва сега към светото кръщение и за спасението на Господ се помолим, за да се окаже наследница на светлината и на вечните блага на Господ се помолим, за да стане страстната участница в смъртта и възкресението на Христа нашия Бог на Господ се помолим, за да може тя да запази обликото на кръщението, обручението с духа чисто и непорочно, страшния ден на Христа нашия Бог на Господ се помолим, за да бъде тая вода за нея баня на обновление, за прощение греховете и триха на нетлението на Господ се помолим, за да чуе Господ Бог гласа на нашето моление на Господ се помолим, за да бъде избавена тя и от всяка скърбня беда и нужда на Господ се помолим, застъпи се за нас, спаси, помилуй, не запази Боже. С Твоята благодат, като спомним всички свети и пресветата предчиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица, всякога те Мария, нека сами себе си и един друго и целия живот на Христа Бога да отдаде. Тебе, Господи! Велик си, Господи, чудни са Твоите дела, няма достатъчно думи да разпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела, нямаме достатъчно думи да разпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела, нямаме достатъчно думи да разпеем Твоите чудеса, защото Ти като се превел по свое желание и битие всичко от нищо със своята може да жествата, своята право се управлява света, сам Ти, че люби царю, сега и дойди, че се на свети Твой дух и освети тая вода, сам Ти, че люби царю, и сега дойди, че се на свети Твой дух и освети тая вода, сам Ти, че люби царю, и сега дойди, че се на свети Твой дух и освети тая вода. Тая благодатта на изкуплението, благословението на Авраама правие и извърването на осветителя, вярочестваща грехове, предпазваща Бога, гибелна за демоните, недостъпна за вражеска сили с ангелска сила, изпълнена да бягат от нея, зломислещи за създанието Ти, защото призова чудна слава също за враговете Твоя на Господи. Да се крушат по знака на Твоя всички вражески сили, да се крушат по знака на Твоя всички вражески сили, да се крушат по знака на Твоя всички вражески сили. Молим Ти си, Господи, да встъпят от нас всички въздушни смътни призраци си,
Покрие в тая врата на демоните да слезе в кръщаваната за дух, който причинява потъмнение на мислите, забъркане на ума, отива леко на всичко да прави тази вода, да бъде вода за изкупление, вода за освещение, очистване, плът и дух, разслабване, откова прощаване, прегрешенията, просвета на душата, пане на възраждането, обнова на духа, дарба на основание, облекло за натление и извор на живот, защото те се река, Господи, умийте се и ще бъдете чисти, махнете злените от душите си, те си да разсвеше разраждането чрез вода и духе си, Господи, чрез тая вода, да се пресътвори кръщаването в нея, за да отвърне ветхия човек, който е стял превъзстителни походи, а да се облече в новия, който се обновява по образа на Създателя си, като се срасне с подобието на смъртта, чрез кръщението да бъде участница в възкресението и като опази дара на Светия Твоя Дух на възрасти за огън на благодатта да получи награда на горното призвание и да се причисти към първородните, които са записани на небето в Тебе, Бога, Господа нашего Исуса Христа, защото на Тебе подобава слава, власт, чест, поклонение и заедно с безначалника от тези пресветлите Бога и жепраща Твоя Дух сега и винаги ево веке веков. Амен. Те навликте име, Да, имаме. защото и сега след малко ще потрябва. То може даже че отговаряш, те съм дал таки. И фамилия. Хубаво, време. Говоря не съм. Добре, проблем. Както ще баба, Да проглочим сега тук нещата. Чакай. Отче, сега на вас хавлията кога са дали? Ами... После ще оставим. Така го правим, не? Благословен Бог, който просвещава се човек, който и вижда с това. Благословен Бог, който просвещава се човек, който и вижда с това. Благословен Бог, който просвещава се човек, който и вижда с това. Просто е на майката да е началом, в смисъл. Тя сега няма да е да спи. Помаза се, дай детето, помаза се Божията родина на полета, с лейна радост, за името на Отца и Сина Света Бога. Амен. За изцеление душа и тяло. Амен. За да слуша вярата, твоите ръце ми сътвориха устроиха, за да ходи по стъпките на твоите земи. Аз ще взема малко. И виж, какво ще няма страшно. Кръщава се Божията рабиня Николета в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Света го Духа. Амин. Сега малко така ще по-намокна. И си ето. Сега ще я помажа. Не се разсмявахме. Браво на Ники, браво! Последно. Ето виж. Браво на Николета. Печат дара Духа става. Амин. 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 И сега вече новите грехи. Айде сега да те обичаме бързо. Айде, бабо, идвайте тук. Тате, Да, тате. спирай вече. Не. Ето това. Откри бомбоните. Сме аз и Николета. Ела, бабо. Ето. Дай ръчичка.
Дай другата ръчичка.